Вече 10 години на брега на река Дунав, до град Оряхово се намира изба Пургозоне, разположена до теруар с доказан потенциал за отглеждане на грозде от най-високо качество. Вината са произведени от собствено грозде, което се бере и сортира ръчно. Пургозоне произвежда модерни вина с постоянство и качество, признато от най-добрите винени ценители по света. Всяка бутилка Пургозоне има собствена история. Избата е двукратно отличена с титулата Златна изба на България, а вината ни са с над 100 международни медала. Пургозоне е представител на български вина в 4 континента по света. Това са вина, с които да се насладите на всеки момент с приятели и любими. Изберете българското и се насладете и вие на чаша. Пургозоне.